Здравей, Радко! Ние се намираме в Девин, най-прекрасното място. Да. И ти си от Девин, от региона. И вече си шести ден на нашото Пайдалджин училище. И така както ти на третия ден разказа малко за себе си, аз мога да допълня, че ти си бил в Германия, може би две седмици си бил в болница, имал си диагноза ревматоиден артрит. Разкажи как се прибра и след това от първия до шестия ден какви промени в тебе забеляза? Значи аз след като бях в Германия, дори като се прибрах в България, значи всеки ден съм взимал болко успокояващи, които след като започнах тук курса, вече шести ден не взимам нищо. Ага, да. Така. Също намирам разлика в цвета на кожата. Така. Като се върнах, тя имаше една много особена миризма и блед, бях целия блед. И ние усетихме тук първите дни. Да, също го усетихте. Но... Да, много силна. Да, което сега ми казвате след 5-6 ден вече няма, аз не я усещам. Да, няма я. Да. Омазняването също намаля. Ти мина ли през някакви лечебни кризи? Да, на третия ден, на третия ден през нощта усетих една внезапна болка в стомаха. Ага. Да, гадеше ми се, повръщах. Може би около час имах такова състояние, след това и разстройство. Очистителна криза. Да, очистителна криза. Да, супер, супер. И сега ти беше доста по-спускован. Това, което те доведе до шестия ден, как се усещаш ти и след Пайда, и след Ладжин, какви промени намираш така, по-подвижен ли си, по-спокоен ли си вече? А ти казваше, че косата страшно ти се омазнява. Можеш и за това нещо да кажеш. Сега ти се къпеше постоянно, сега как постъпваш със себе си? Еми сега вече не толкова често вече. Да, да. Да е, и омазнява ли се така? Не. Спря това омазняване. Да. Ти как усещаш подобренията след 10 минути Пайда или след Ладжин или след... Как ги усещаш? Най-много ги усещам след Пайда. Да. Подобренията. Да. Скувърността, която има, изчезва. Така. Тялото се затопля. Така. И усещаш една енергия. Ага. Добре. Добре. Ами, ако няма нещо друго, нещо последно да допълниш, препоръчваш ли го това на целокупния българоговорящ народ? Да, препоръчвам го на всички, които имат болки. Каквито и да са проблеми. Да, с каквито и проблеми да са. Особено с опорно-двигателния апарат. Да. Го препоръчвам с двете ръце. Ми добре, благодаря ти за сега и до скоро. Чао. Чао.